Здравейте. Здравей, хубавици, на колко си години? 12, станах на 12 преди 2 дни. И как беше? Добре. Преди като беше на 11, по-различно ли беше? Да, Сега вече на 12, по-добре ли е според теб? мисля, че да. По-яко. Какво ще ни изпееш? Първата песен ми е Stuff Like That There. Кой? Stuff Like That There. Нищо не разбрах. Тя е на английски. Stuff Like That There. За тебе е логично да не разбирам, защото е на английски, нали? Добре, на кой е тая песен? Оригинала на Бети Мидор, но аз пея кавера на Кели Кларксън. Жестока работа. Дай Кели Кларксън. Дай да чуем как ще забиеш Кели Кларксън. Много хубава шапка имаш. Благодаря. Моля. Ако ти остане някоя, дай на мен една. И аз искам такава шапка. I was alone on a shelf in a world by myself. Oh, where could my Prince Charming be? But the man who came along made my life like a song and told me these words of ecstasy. Time early. I want to hug and to squeeze and to mug and to tease and some stuff like that there. I want to pet and to spoon it and to happy honeymoon and some stuff like that there. I used to think that love was just about the rubbish. I met some garbage, but now my attitude is wholly lovely that fish. And baby, you've done it. Want to hug and to squeeze and to mug and to tease and so stuff like that there. You want to weep and to chase and to leap and to face and some stuff like that there. And when you get the sort of feeling I confess it, there's really only one expression to express it. I want some hugging, squeezing, mugging, teasing and some stuff. I want some stuff like that there. Благодаря. Добре. Друго? Съдим души на Лили Иванова. Кой ме смути със странен глас? Кой ме гори в сън студен? Един монах, една жена, една любов, една съдба. Те са пред мен, две сенки огнени. Те са в мен, две боги плачещи. Те са пред мен, те са в мен, две сенки огнени, две боги плачещи. Под слънцето на време страшно един монах, сърце желязно, една жена отрекла себе си, душите си осъдени горят. Какво правиш при нас? Надявам се, че ще могат да пеят с Кукубенд. Ще имам тази възможност, както миналата година. Наистина, всеки иска да пее с Кукубенд. И си хитра на всичкото отгоре. Много добър подход. Стига, че пее жестоко, ми е хитра. Благодаря. Я ме подсети само от твоя татко Какво си пяла? свиреше на тромпет, Тромпет, нали? да. Да, сетих се. Идвала е при нас. Ма задобряла е много, ще Задобряла е. записала още по-яко. Благодаря. Много по-добре.